Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и Монстъра ще играем GTA 5 мини игри. Преди да започнем, ако желаете още на тях, тъй като както виждате доста рядко ги качвам, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това да ви напомня, че днес ще съм наживо в стрим канала ми, като линк към него ще откриете долу в описанието, но ще бъде и рала стрим. Така че имайте предвид, че няма да има игри. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Оу! Хайде, я съм пилота. Цялата полиция, брат. Значи, само да кажа, направили са го много по-трудно отпреди. И вече, че на летището може да мудряте навсякъде. Вече няма такова да не може да мудряте. Така е по-правилно. Да, но това е... Агрото на летището не... ще подготвен да те завъртят. Проблема е, че хората кемпият, а агрото не работи. Аз като включа агрото не ги блъскам. Ето го и нашия пандишпан Васил Shadow Hex. Какво са взели? Леле, те се разпердашиха. Взели са всяки бокуци, не са Да. Аз съм важен, защото няма да те пусна да мръднеш, разбираш ли? Казват ми да не убивам боб. Брат, ще му пръсна сачмата. Василе, отсели го в специалното място. Добре. Така. Айде, Бобито! Даже с пистолет. Айде, дай! Ох! Да. Точно там. Виж откъде кърви горкия, леле. Мале. Васе. Айде, 2 милиона в банковата ми сметка. 2 милиона в банковата ми сметка. Не да вземеш нищо, всичко ще върна в банката собствено ръчно. Ти, добре. Помоги ми да избягам и ще ти дам част от парите. Замислям се. Каква част от парите ще ми дадеш? Колко процент? 50 на 50. Ама пък аз искам и клипът да ми стане, Васе. Ако не снимах, може би щях да направя някоя саботаж, че ама сега не си заслужава, знаеш. Бързо. Погледаме този как се качва. И почвам да бегам, бате. Натам не е работа да се бяга, аз. И почвам натам е работа да се бягам. Не. Ох, ама и тоя трафик. Стопа, толкова много коли има. О, има! Повярвай ми, има си трафик, не е като да няма. Чулинка, влизай под Москва. Викаш, знаеш къде влизам? Я се гра... Мърквай. Леле, как се изшива? Я мост човек и се бях засилил вече. Леле. Добре, хареса ми Сладур. Вич не знаех, че има той мост е този. И трябва да се издигам и празва в табелката. Нали знаеш, че ако умреш не се съживяваш? Затова се респауна сега. А, имаш респаун? Да, явно. И аз не знаех. Супер. Не мога ти правя. Благодаря ти. Ей, жена гадна! Не там! Що? Защото не мога да стигна до там. Е, никога да не можеш да стигнеш. Ей! Излез от тунелчетата! Излизам. Аха, не те срам ти, злодей. Обирджия. Пълен обирджия съм, да. Признавам си. Банков обирджия от най-гадни. Така. Ще дам на бедните! Само ме остави! Ще даря парите! Ай, зави, Ватос. Мале, да чакай, се че... помисли за Робин Худ нещо, а? Чакай, че аз се прецаках. Ай, как ме гледа на къде да, не, да тръгне този? Гледам. А да гледаш други неща. Много други неща. Скоро. Какво ще видя, бе? Вот мога да се кръщавам, знаеш ли? Да, мани, не думай. Какво ще се кратиш сега? Ах, то с нахалник! Але, зад мене са! Цялото племе е зад мене! Много ясно, че са зад тебе. Мали, пред мене.
Ей, сега си брал лайката обаче. Айде, че опрех тебе да те хваща. Дами, завъртете го малко, ма те не са те ударили още веднъж вода. Да, много добре доджвам. Мадре мия! Всичко е измислено. Всичко е измислено. Да се усъкатиш? Да, знам. Нема, сам е за мене. Не мога да те настигна, брат. О, как си толкова бърз? О, завъртяха те, найс. Аааа, това не е хубаво. Прав си, не е хубаво. За теб. А не е никак хубаво вече. Хомингов. Айде, ва се. О, напред ли ще кампиш? Добре. Ще кампиш отдолу ли, бе? Остави ме! Няма, няма, няма. Сега измислям плана. Как го измисляш? Ще видиш. Ааа! Това е близо. Е, цели. Няма! Няма, няма никога да се предам! Добре, трябва да те доближа малко. Не ти позволявам да се доближаваш. Аз не искам да се предаваш, аз искам да те хвана. Ти ли никога? О, това му цели! Ти си много близко до мен! Ма не те, какво правят с отборниците ми? Добре, добре, няма ги, няма ги, няма ги, няма ги, не съществуват точно така! Само така, момчета! Хайде, самолето! Гръмнах! Що гръмнах? А, защото стигна до летището. Защото стигна до летището и вече нямам право да правя нищо. Сега се надявам се отборниците ми да успеят да хвана. Няма ям буст! Хайде! Вътре! Еми, 2 милиона в кеш! Нищо не направиха нашите. Гле как го помали очите. Очите ми! Гръмни! Let's go! Няма да гръмна. На брат, аз бях сам буквално. Те докосиха ли те веднъж? Да, няколко пъти. Аз завъртяха ли те поне малко перманентно, не така? Е, не, те завъртят и ме много лошо за мен. Не е толкова трудно да те завъртат. Витам. Парагона е доста лесен за завъртане. Просто е тежко. Миналия път ме съсипаха! Миналия път ме съсипаха! Тоя път не успяха. Искаш да ми кажеш, че пичовете с SC1-тата не можеха да те хванат. Сериозно. Айде, монстъре, да им покажем как се прави. Аз им показах вече. Така. Всички бързат да скачат, аз няма да скачам. Чакай, това са ще посется. Боцки Фокса. Чакай, иска да намеря някой, който да му... Който лети и да... Да му чакай, чакай. Парашута. Нашия! Помогни му! Помогнах му! Не успях. Васе, помогни на мен! Идвам! Добре, браво. Така. Алехандро! Алехандро гони нашия. А не. О, един червен се преби! Братле, пратих те за увесени ябки. А, имаш буст с хикс! Имаш буст с хикс за скорост. А, да, това го знам. Това го знам, ама не е хубаво да пускаш буст, защото така по-бързо падаш. Майко. Чакай, че... Аз тук малко... Някой си е излъгал да вземе да се смени. Браво на него. Волтик, ама не е волт. Не е смисъл, Волтик, ама не е рокет. Блъснах един долу, ама има рампи. Има рампи от сена. Ей, човек, точно за малко в дупката да го вкарам и не е влязал. Здравей, монстъре. Да го вкарам. Здравей. Е, той е отдолу. Отдолу искаш и да ги турмоз. Ето го, той се качва. Давай, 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 гони, гони, гони. А така, да го шивай, да го, шивай го, давай, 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 шивай го, фармот съм ти го. Найс, давай ти си. Айде, чао, братле. Има ли някой да ги... Ама да ги гоним тято. Давай натам, да. Айде, господин, бегай Ивко. Аз ще го посреща. Аз не мога да излизам от очертанията. Утрепах го! Еми да, ма ние спечелихме. Не, нищо, аз си помислях, че мога да изляза и да се върна, човек. Браво, браво. Така... Какво така беше? Какво така беше? Не знам, надявам се да спечелим. Тук нещо се прообръщате, ние здрави, Васе.
Здравей! Ела да седиш до мене, без да ме убиваш, нали, ако може. Аз съм тук отбора, няма причина. Дано се падне зелено. Бяло, за тебе, за тебе, за тебе, за тебе. Уби го тоя. Притиснах го, не ти трябва да го убиеш. Е, не мога. Не мога, оставаме го шип. Я го държи на стената, дръг го за стената. Е, да, те сега ще го държи. Аз тук да не съм кучешки надзор. Абе, ти си розу ли спря? Нашия сега защо се фря зад мен? Не знам, аз ще спя за тебе и ще наблюдам. Синьо! А той се самоуби, моля! Видя ли го? Малко сгреших, да, видях го. Той се опита май, помисли си, че ще дадеш напред и ти не даде. Нещо се пускате с нашата там забеляза, по-бъдите най-бъд тебе. Чакай, чакай. Розовко. Добре, лошите какво правят? А те не идват. Нашия взе буст. О, този ме закачи с спойлера. Водим ги с двама човека. На 10 наши се врязаха след него, след мене в него и не стана лошо. Дяло. Минавай. Да. А така. Виж, освободих ти. Да, да, да. Почистам ти пътя. Ако беше рандом се отборих, сигурно щях да умра. Не, щях да го убия него, за да оцелем. Успях да го фана, но не би си заслужава. Леле, синьо. Малеле, това беше на косъм. Ай, два чих човек. Оп, нашия се самоуби, останаха двама. Аз си избирам единия и го гоня до смърт. Добре, аз съм, не, аз съм стоя. Давай двамата. Отивам за другия вече. Оранжево. Нека не има оранжево. Брат, упрете си цветовете, сериозен съм. Ало, лошо. Изравниха ни. Как ще даде оранжево, човек? Погледни. Нашите не виждат цветовете. Не, при мен нямаше просто оранжево. Нямах време, защото аз бях с гъс към всички оранжево. Този умря, май? Да, умря, умря, умря. Аааа! Въй оцеля. Айде, Васе, време е да убиеш Ив. Знам, ей сега. Под прицел е. Давай живота си за неговата смърт. Сега ще даде Сиво. Да. Как си такъв предсказател? Убих го, убих го! Мъчкай! Ти се самоубил, но и той умря. Добре. Чакай, добре. Как ние не спечелихме? Той умря после... Всички ваши, всички наши де, умряха. Аз да се прекръстя, аз го убих, после... брат! И... Да, нашите после не намериха зона, на която да се качат. Айде, монстъре! Айде, втори рунд, пуза мене буста. Опс. А, тия хора ще да мърдат. И да искам да ти го взема, няма как. What? Пичуваш, играете ли? Не дей да отиваш в купчините, защото сега всички дойдоха за тебе. Да, видях. Синичко. А, те... Ле-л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 е! Дойдоха и знаеш какво стана? Те се сблъскаха един друг. Гледай колко човека се самоубиха от червените. Найс. Заради мен. Нека бая идват. Бая хора са умрели, верно. Деличко. Деличко. А, монстър е. Монстър е, този лагва. Да так, знаеш. Е, нимай, тръгай, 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 тръгай. Добре, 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 оцерах, оцерах, оцерах. Засяках го, така. Леле. Това го засяках. Пихко. Дай тоя. Дай, довърши го ти, довърши го, довърши го ти. Браво. Мали! Как му се качих оттам, бе? Не знам, ела да го таргетен, този да приключим. И то стараха двама на 13, двама на 13, какво е това, бе? Айде, обърнах го, пичавам. Зеленко мога ме уби. Моля ви се. Леле. Нямаше нужда, защо някой е жив по техните, защо някой от техните е жив още? Не знам. Какво направихте? Никой не намерихте да го таргетне. Деви, здравей. Аз искам да си го утрепям. Ще утрепеш, бананче. Ама... Давай. Няма, те нашите го изяруха. Добре, той падна сам, видя ли го? Видях! Не мога да повярвам какво виждат очите ми просто. Трагедия. Добре. А сега остана вата и да изям един хубав дюнер. Здравейте! Здравей, здравей. Кой иска как да умре? Как си днеска, шадолинката Хекс? Юбубер. Танкиш мазанка? Бягате ли всички? Всички бягаме. Бягате ли? Не, за малко. А, може да те попита нещо. Как ме убиха това ли с пърчакните от карта бъдите от нищо? Не знам. Това е любимият ми пауъръп. Ама, чакай малко. Леле, ма вие верно умряхте! Ти изби 90% от хората, брат. С един удар. Аз това пауъръп още не съм го получавал. Това ми е любимия. Да, знам, че е рядко. Какво си изгуби времето да пусна записа, знам?
Опа. А, моля! Моля! Добра между ръпщата, искаш. Молиш ли се на мене ти? Аз бъгнах! И да те боли. Аз бъгнах! О, мага кринч репорт. Разпони се, еф, дръж еф. Не мога. Можеш. Дай назад. Не мога да се разпауна. Дай назадна. Назадна и наляво. Дръж така, известно време. Няма! Закачиха ми се отзад тия! Брат, защо? Не мога да помогна, човек, това е кринч. Помоли се на някой от мунженцата да тъпне на. О! Ти си много прост. Ти си много прост. Без да искам! Аз не помоги си с уредите, ако искаш опити се да... Не, не може. Няма да преси. Не мога! Не става, много си се заклещо. Трябва назад, назад. А, така, назад, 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 още назад. Няма, то се заклещи като гледай как се закачи. Едната ти страна се вдигна, едната ти страна се вдигна. Не, нищо не прави. Аз съм единственият човек, който може да съсипе всичко. Не ти ли даде буст някакъв вече? То ми дава, ма нищо не ми помага буст там. Много си просто. Трябваше го изчакаш, дай си. Което... Опа! Почти. Ей, няма, джиджи. Стъкляк, се тепсис. Имам 18 кила въпреки това. Айде! Малко трудно. Ярчето е тук. Тя кой ще убием? Един червен? Кога успяха да почна да... Той се самоуби! Аз го ударих и той се самоуби! Сега не ми е важно. Поне да ми даде убийство. И до туалет. Не ми го даде. Къде си ти? Някъде отзад. Аз няма да рискувам много поръбовете да ходя. Да. Монстър, не мене! Абе, брат, ти зави много рязко. Аз не бях засилил за този за теб. Така. Левел 2. Това. Удари се в някакъв. Оп. Оп. Оп си. Праска. Боц. И шибах тука някого човека. Допанах един бургер. Ама, го изпуснах. О, има револтър! Даде ми кил за нещо, което не съм направил. Само че мене ме тарашат някого зелени. Тебе ли те тарашат? Мене не ме ли тарашат? Не знам. Мислиш и двамата просто ми пратна маска. Боц, един май го отрепах. Ренгърши, ще оцеле ли? Оцеля. То започва да се върти бързо вече. Да. Опа, къде са си? Вой, много хора сме обаче. Много рязко ще умрат. Захванах. Половината. Стой в средата, стой в средата, че... Да. Гледай колко сме, въй. Така, 20 човека! Един от друг, да се стакнем като блокчета. Да не мога... Мене ме обърнаха по таван! Пазете. Мале, тия зелените колко са много... Не, бутнах моя бензин! Въй, аз едва ми изкарах от тука. Чакай, мой, живей. Добре, пак съм по таван, бе! Идвам! Майко! Добре, помогнай. Ще опитам да го блокирам. Не успях. Оцеля. Така, жив съм. Много сме живи, адски много. Да. Не, намаляха драстично. Намаляли са, виж колко сме много за тази част на играта, това е много. И сега тия зеленките. Убих ли курвета? Убих ли го? Не, на ръба падна. Брат, как им връзва толкова на ръбчетата? Оп, айде нагоре. Айдваме. Така. Внимателно. Не, подскачам. Нашия умря, това не е добре. Как ме предсака това за малко да умра? О! Е така. Не знам на къде ще тръгне. Зелените, че са много. Да, знам. Аз си мислих, че ние сме много, то ама се оказа, че не сме ние. Не мога да... Аз и ти сме само. Аз и ти сме. Видях вече. Аз не ти казах, че и нашия умря. За тебе съм, защото нямам къде да отидат. Ето от червения трябва да го изкарам сега. Не, зелените беше, по-добре, зелените! Не, то беше фрикил, нямаш как да го изпусна така. Така, оп! Василих се, малко го почука. Скачам върху теб! Леле, ако беше каца върху мен и не беше убил двамата, щеше да е скандал.
Някой ме изшива много тежко. Това ще продължи много дълго. Е, има 2 минути. Да, да, да. Брат, проблема да е, че повечето тук... Ма те червените, двата мене са ме подхванали. Какво правят? Знам, че бих се отборниха пред няколко секунди, ама айде зелените ми скарат. Те са по-опасни. Ей, сега май изкарах един зелен. Не, не си. Не съм. Това се обърнах се. Това ти, Мария, ще чакай на долната и шивам. Целяко, целяко, целяко. Не, май. Не, че очарения брат, пак се, пак за мен отива това, Кристианчо. Мале, монстър е нагоре, нагоре, нагоре. Спяко, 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 спяко. Ма колата ми едва ми изграпа. Има не, вече... Не, брат, обърна ме! Не, тъпата писта ме обърна, човек! При прехвърлянето. Защо го прави това, бе? Това трябва да го прави, човек. Но е гадно. Съгласен съм. Тост репортира! Вой, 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 вой. А, едно в едно в едно. А, не. Мама съм. Не ти подскача колата. Подскача ми, подскача ми много. А. Нагоре. Аз сега видя как подскочи. Давай назад, назад, назад. Давам, давам, давам. Уху! А, не, ще ме глътне. Не, не, успя, успя, успя. Въй, на ръба! Човек, бях на ръба буквално на моя екран. Да. Така беше. О, убих ли го? Двамата умряха. Дали бе? Да. Айде! Let's go! Красота! Аз забравих, че трябваше да скочи. Аз не съм скачал. Не, бутам, не видя. Оп. А, не, не, не. Така. За малко да замина в началото още. Един лев на пред очите ми. Май го дисконекна. Е, някакъв ми се качи, мавай... му се качих напред някакъв пак. На щуби, естествено. А, разкърни се, бе! Разкърни се, бе, щуби ни гадно! А, умри сега! А, таргетон, не ми, докава на играта по таргетон. И сами от това. Оп, тука стана мазало. Зелените имат нещо срещу мен. Имат... Къде си, бе? На ръба съм. Едва му оцелявам в момента. Видях иначе, видях. Отказвам се от него, защото там просто зелените са нещо като някаква секта, човек съм. Не мога за... Не мога да се справя с тях. Винаги са средно... Блъснаха се жестоко. Отивам за... Я го кенефо, бе. Я го кенефо. И не мога, той лагва, брат, аз. Не знам дали от него и от картата, ама не мога... Този път ние сме 6. Чето се. Да много останем така. Стига влизахте под мен. Нашите са с лоши коли обаче някои. А, някои, те всички са с лоши. Има един сарай с мене. Мене ме обърнаха. Нуждая се от помощ. Не мога, не затещен съм. Идвам, идвам, идвам. От царак, от царак, от царак, от царак, от царак. Някакъв от нашите ме удря. А, не, това ще ми. Ом е таргет на овия врат. Той е аз те оставих на мира след като ме се опита да ме убиеш няколко пъти. Разкарай се от мен. От моя, най-вече. Помогнах, помогнах. Давай го тоя. Не, скиби ни тук. Уаха, въртележка! Много летиш. Опасно е така. Кацнах. Абе, спри да ме обръщаш, бе. Ела да го убием, ще не спира да ме. Чакай, чакай, чакай. Готово, готово, замина. Жертвам се за него, не ми пука. Оп. Аз не знаех, че той ще падне. И се бях засилил към него. И то взе, че се обърна на обратно купчичко и аз падна. Кое е технич. Естествено. Ние сме двама на двама на трима. Добре, сега е по-уравновесено. Можете да ви. С лоши коли са. Мисля, че аз съм с единствената добра кола. Ако не ме изшибат няколко човека, бе. Я да видим. А, идеално. Удри! Ела. Нямам достатъчно засилка. Гадеам! Таркарам се! Дай го натам. Лети его! Излетя ли? Аре, лети и ти! Няма. Не излетя той. Боц! Вуи! А, този как се? GG! Еми аз печелих! Браво!
Двойка! Айде, мачкай! И така, направих доста победи и една бъгната игра. Какво да се прави? Надявам се да сте се забавлявали. Ако е така, щупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!